новата квартира. О, фотомодел. Фотомодел ли сте? Като не искаш да се обърнеш, аз ще те завъртя, какво си мислиш? О, батерията се е изтощила. Бери. Трябва пак да я заредим, че утре като тия прелюмина трябва да ги го покажа. Има звуци, бе. Здравей. Звук и картина. Виждаш ли? Цветен телевизор. Фотомодел. Много си глупа. Мале, колко си глупа. Ама, че си глупа. Защо се шашкаш? Бери. Бери. Сали бериш? Има перде. Виждаш ли? На очите. Очи са омътни. Още ги избистрил. Колко има това гет? Ама, че си глупа. Бери. Чакай, не ми бяга. Айде, бери. Бери. А, тук. Иди тук. Куча. Ти си ли виждал? Шорпей. Няма. Няма, бебе. Няма. Веднага се дава. Чакай. Виждам, че си бърсам, а? Виж ми по гърбилата за една бършка по. Мишелин. Чакай. Чакай, бе. Какво Няма, правите, бе. бе? Галиме го. Точно ти така. Май пак пущихме с блузата. Големата муза. Че ти хубав, бе. Какво бери? Какво да правят къде сега тук, а? Центъра на внимание си. Съдържава да гуша. Не. Голяма работа, Като истински е.